съм DarkSideBG и днес ще играем MTB Freeride. Това е една доста реалистична игра, която може да намерите в интернет. Играта не е чак толкова лоша, не е много нова, но не е много стара, като цяло е реалистична. Мисъл, в нея карате Freeride. MTB Freeride, както пак споменах играта. Добре, колелото си тръгна без мене. FLS BKR е готино. Както виждате, FPS върви среден FPS, защото е на най-високите графики. Като цяло игра са я пипнали. Фейловете малко не ми изглеждат реалистични. Добре, колелото си свърши без мен. Тия дирт са най-трудни. Това е най-трудната принципна част от цялата игра. Която се фейлва яко. Това е Forest. Това е игра, която съм играл и преди. Само че не чак толкова много. Това сега фейлваме яко. Ако бях наистина там и се бях претрепал толкова пъти в колелото, вече сега съм... Колкото пъти съм паднал в толкова коми да съм изкарал. И... това се вика фейл. Highway. Тук има също някакъв път. Тук това не съм го виждал. Тук има някакво отклонение. Не знам, какво ще трябва да се направи тук. Просто това ще караме бавно, защото тук не съм минавал. Леко. Защото някои част от ефектите обаче не са направени много реалистично. Както например това, защото не можеш да изправиш. Трябва да паднеш, разбира се. Тук логиката на играта е да паднеш. Самата игра е създадена да падаш, буквално. Защото не беше MTB Fail, това не е Freeride, не знам. Тук сега ще пробваме да караме на рандом пътечка, да си направим минен път. Може да се бъгнем някакъв мапа. Струва ми се. Значи и малко контрола не е чак толкова реалистичен. В момента карам с клавиатурата. По-трудно. Мисля, че с джойстик би било по-лесно, защото принципно играта предпочитам си играе с джойстик. Добре, не си правим впечатление, че играта пак ще бъгне. Така и съвет от мене, само не дейте да натискате Escape, защото играта се затвори. Ай, да го изкараме тук. Спирачки! Така, мисля, че открихме друг път как да минеме. Дърц. Тук отстрани. Йъп. Минахме го по заобиколен път, но пак го минахме. Бъгнахме се през дърветата, за да го минеме. Ой! Не! Добре, паднахме. Сега разбихме точовка. Ай, нагоре. Ай, дръж! Така. И тук, както виждате, в момента ще скочим една скок. Но какво ли ще направим? След носалото. И фейл. Бум! Отръщаване на глава. Добре е да има каска този, защото тук е мейн старта, т.е. тук е най-дългата писта. Maybe, мисля така, че беше. Ето тук има някаква гора. Си спомням, че някъде... Тук беше много яко. Минала съм, но... Не чак толкова много. В смисъл, тук пистите са свързани. Тоест, всяка една писта е свързана с другата, само че са по различен разклон. Ако тръгна в тази, например, мога да отида на следващата. Дърт си, нещо такова. Това е така направено. Но като цяло играта е доста яка. Мисля, може да си играеш часове да не ти омръзне. Въпросът е това, че ти изгледа скучно, като заиграеш малко става доста интересна. И мен първоначално се мисли, че е супер тъпа. Значи някой мога да рейджне. Така че за рейджери играта не се препоръчва. Може да чупи клавиатура, както аз направих вече с една, но не се връщаме в миналото. Гледаме напред, че игра с старата клавиатура, която е супер неудобна. Айде, този път няма минаваме от тук, няма да се прибиваме. От тук просто е, така ще минеме, най-нормално, към най-големите пичове. Така, леки спирачки. Ето, професионален сад Дайнхил, горе-долу.
Тук долу малко по-трудно, сега трябва да изсилиме. Ето така. Бич. Минахме го. Така, сега тук трябва да минеме. Оп! Пребиване. Така, дърц. Ай, след това пак ще пидем да го минеме. Ей, сдръж! Не издържа, колата се разгуби така. Да хилвам направо пак. Патрон мюзик. Не знам, това не го бях забелязал, но е яка музиката. Крачки! Трябваше да не се призна така. Че това само са прибил. Оп! Ой, как се прибихме. Значи сега, дано ви харесвам това, което нещо правя. Челна от скалата. Ой! The Forest, ще играем The Forest. The Forest. Също сега ми дойде идеята да снимам The Forest. Ай! Yes! Добре, не е yes. Така. Това е последен път, последен опит, да ни се получи късмета да минем левела, защото това са доста трудни левелчета. Самото пребиване. Дано клипа да ви е харесал. Не забравяйте да харесате клипа или да се абонирате. И до скоро!